Дипломат Corporation представя. Здравей, Алекс! Здравей, Ана! Какво ще приготвим? Пълно свинско филенце, поднесено с душени броколи, моркови и карфиол. О, това звучи много апетитно за основно ястие. Абсолютно. Да започнем, ако искаш. Добре. Това с вкуса свинското филенце може да намачкаш това крема сирене с пресния лук. Добре, а ти с какво ще го вкусяваш? Малко сол, пипер. Малко сухо чили ще сложим, за да бъде леко пикантно. Така. И малко оригано. Това предварително го правим преди... Това ще е плънката, така ли? Да, това е плънката. Обвиваме го. Така за да се получи едно хубаво джобче. Вкусяваме отгоре. Значи отвътре вкусяваме и отгоре вкусяваме, след като го затворим. Так. О, и лютичко се сложи. Малко. За по-пикантен вкус. За малко по-пикантно. Остана да се пече около 12 минути. На колко градуса? На 180 градуса. 180 градуса. През това време задушаваме зеленчуците. Те са полуготови, или? Да, те са бланширани във вода. Бланширани. Сега им трябва само да се запържат леко. Много вкусно миришат, апетитно миришат. Взимаме чиния. Това е чудесно основно ястие. Винаги основните ястия обаче отнемат малко повече време за приготвяне, нали така? С това са необходими хубави и добри помощници в кухнята. И като тези малки печки, които са толкова вдъхновяващи и така бързо с тях се работи. Практични са. Ето. Свинското е вече готово. Свинското е готово. Щипка. Поставям. Така. Какво е подходящо като питие към тази чудесна... Това пълно свинско е хубаво да пиеме червено вино. Червено вино. Може да довършим с малко кълнове. И едно две стръкчета дифук. Нека я заслужа една финална щриха. Готово. Това Така. беше днешното ястие. Пълно свинско, поднесено с душени броколи, карфиол и бели моркови. Изглежда чудесно. Сега ще го опитаме. Я да видим така. Това е, което аз специално подготвих. Прекрасно е. Това е нашата рецепта за приготвено за свинско, пълнено с... свинско. Пълно с крема сирене и пресен лук, поднесено с душени броколи, карфиол и бели моркови. А пълната рецепта ще видите на сайта и на фейсбука на Дипломат.